И здравейте на всички, аз съм Килърмен. Днес ще играем на Rolling Sky. И този клип ще бъде къс, тъй като такива са ми възможностите просто. Направил съм си нова страница, на която ще качвам по-дълги видеоклипове и по-интересни. Тъй като ще са на компютъра и по-добра записвачка. Ще напиша името на канал в коментарите. Добре. Играта заради. Мисля да ви покажа първото ниво, за да видите дали е интересна. Ако ви се струва интересна играта, моля направете лайк, ударете по един лайк на видеоклипа, за да продължа да качвам видеоклипове на тази игра. Може да отцепи малко, но до тук съм просто. И ето ще умрех. Добре. Това е първото ниво. Това е... Айде да. Това е второто ниво, наречено илюзия, което ви се появява след като минете първото на 100%. И това ще е последната ми игра. Така. И пак на същото място. И до тук ще приключим този епизод. Довиждане от мен, Килърмен. Си на следващия епизод. Не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за двата ми канала. Чао!